Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Днес сме тук с Никола Кереков за поредния турлуги веч от научни новини. Станал възможен благодарение на вашата подкрепа, приятели на хората, които ни слушат и ни, ни подкрепят в сайта Patreon. Сега, Никола, вече наближаваме края на нашия еко месец в Рацио, който реализирахме с подкрепата на Ейетел. Част от техния фокус, освен всичко останало, за което говорихме в останалите епизоди е и а, така, темата за климатичните промени. Идеята е те да влязат все по-силно в фокуса на всеки един от нас, защото вярването е, че с по-добро разбиране на къде отиваме, можем да вземаме и по-добри решения за бъдещето. Алелуя! Алелуя, Никола, да. Това се опитваме да правим и ние. Така че, благодарности и на Етел, че са част от цялото това усилие да просветлим обществото. И тук виж, излезе нещо по-добро за нас или за децата ни. Но, Никола, нека първо да започнем нашия епизод с апокалиптичните прогнози. А, мисля, че те са така доста, доста близко до, ще къде, до кожата и усещането на хората всеки ден, като се събудят в София. Пък и където и да било на Балканите, Източна Европа, Европа или по света, изобщо, mm -hmm. а, вече всички, освен интелектуално, чисто, телесно и висцерално, усещаме климатичните промени и си задаваме въпроса: Абе, това ли ще е новото нормално? Yeah. И? Какво ще кажеш ти по тая тема? Николай? Ами, той всичко, всичко е въпрос на вкус, бе, В Смисъл, mm. знаеш, че някои хора не могат понасят снега. Вероятно, mm. за тях развиващата се реалност в момента и прогнозите за бъдещето не им звучат чак толкова злоковни, колкото mm. на климатолозите, да кажем, или на други хора, като мен, които си падаме, все пак по хубавия сезон зима. Но както и ти самия каза, не просто, че ги виждаме ефектите на глобалните климатични промени, ами все повече ще ги виждаме. Те ще се изразяват най-вече в много по-чести и по-силни екстремни явления, които сме свикнали да наблюдаваме. Вече започват да се нормализират пожари, горещи вълни, суши, наводнения, бури, урагани. Включително дори торнада по неочаквани не места. На не, неочаквани. Това премина през Габрово, абсолютно, или нещо такова. Абсолютно. Да. абсолютно. Това до голяма степен се дължи на огромното количество енергия, която се съхранила в момента в атмосферата и в океаните на планетата ни, а, много повече, отколкото имало до преди да кажем, няколко стотин години. А, в а, рамките на първата седмица на Юли имахме, не знам дали обърнахте внимание, беше а, доста широко отразено по помеди, имахме. Три последователни рекорда за най-горещи дни ever. В смисъл най-горещи дни в писаната история, откакто мерим а, mm -hmm. достатъчно точно температурата. Това е някъде от към а, средата края на 19 век. Това е най-гореща температура, средно за цялата планета. Средната температура за цялата планета. Така да се каже, достигна нов връх. В понеделник, 3 юли, надхвърляйки за първ път средно 17 градуса по Целзий за цялата планета. Като няколко дни по-късно този рекорд беше разбит отново. Така че виждаме нещо много интересно. А това, в интересна истината, това е температурата, която мерим до голяма степен с датчици, разположени на сушата. Тоест. .е. Средната температура на сушата е това. Yeah. А, но интересното в случая, е, че това дори не е най-близкото преминаване на Слънцето до Земята, не е така наречения перихелиум. Uh -huh. Перихелиума се наблюдава, ние сме свикнали, като е горещо при нас, да смятаме, че на всички хора насякъде им е горещо. Забравяме факта, че има северно-южно и полукълбо и в южното полукълбо в момента е зима. Uh -huh. Но в интересна истина, най-близкото преминаване до Слънцето, в момента в който ще получим най-много енергия от а, нашата звезда, не е сега, не е по време на лятото в северното полукълбо, а по време на. Лятото в Южното полукълбо oh. на 3 януари е перихелиума, най-близкото преминаване на Слънцето до Земята, така че можем да очакваме още по-сериозни рекорди. Това тогава. ще е известно като деня, в който Австралия изгоря. <сък> е ами, да, да, до голяма степен. А, а, нали, също така и други държави, Индонезия, си спомняме големите, големите пожари там. Иначе. А, новия рекорд е и най-високия от както, както казахме, от 19 век се водят системни записи на дневните температури. А, като според учените причината за тези температурни рекорди, освен продължаващите емисии на въглероден диоксид, произвеждане от човешката дейност, а, съществен принос тази година има и любимото ни естествено метеорологично събитие, известно като Ел Ниньо. Ел Ниньо. Отдавна не сме си говорили за Ниньо, знаеш ли защо? Еми, защото той се появява веднъж на 5-6 години или беше? Кого Еми, беше? От, 2, 2 -3? от 2 до 7 години му е динамиката горе-долу, като обикновено той се редува с едно друго явление, което се нарича Ла а, нали, от превод на испански да, едното да. е момчето, другото е момичето. А, всъщност, какво представлява Елнинио? То се дължи на огромна зона, която се формира в екваториалната част на Тихия океан, където водата е много по-гореща, отколкото е обичайно. И това, разбира се, причинява глобални промени в температурния цикъл и цикъла на валежите на планетарно ниво, като води до, общо казано, затопляне и повече екстремни явления като, например, в а, Северна Европа може леко да застуде конкретно през зимата, но пък през лятото ще бъдат много по-екстремни жегите, а пък на юг съответно планетата става по-влажна и по-гореща. Най-общо казано е това, Ланиния е обратното, т.е. там имаме застудяване, има отново на горе-долу същото място, екваториалната зона на Тихия океан, се образува зона с а, по-студена вода, съответно се случват застудявания, на някои места има засушаване, на други повишаване на количеството валежи и така нататък. Обикновено тези явления продължават около една година. Нали? Там да. 8 до 16 месеца, нещо такова. А, конкретно последния Нинио беше сравнително слаб, но този преди него, който беше през, между 2014 и 2016 година, беше един от най-силните до сега и всъщност последните ни сериозни температурни рекорди планетарни са от тогава. Този Ел от спрямо всички учени и техните прогнози, може да се окаже един от най-тежките и силни до сега. А, вероятно, юли месец 2023, когато това явление вече официално може да се води за започнало. Ще бъде и най-топлия месец в историята, като, а, а заедно с това и най-горещия месец от преди около 120 000 години, wow. когато а, е бил периодът между двата ледникови ледникова периода, така наречения интергласиал или междуледников период, нещо такова трябва да се води на английски, на български. А, та според климатолози, наистина в момента навлизаме в доста. Странен период на динамични промени в климата. Еонино се очаква да продължи през цялата 2024 година, като тогава ефекта му ще бъде още по-силен, т.е. очакваме нови рекорди до година. Сега. Между другото, да, за Елнинио, нали всички си мислим за температура, но има един много, много интересен аспект на, на цялата тая работа и това е економически ефект, който има Елнинио върху най-различни общества, като той е доста неравномерно разпределен. Yeah. Това, което четах сега, без да, без да съм много конкретен в данните, призовавам всеки да си ги провери, но. Даните показваха, че примерно в, в Алнинио причинява а, средно загуби около 2% от брутния вътрешен продукт на юго Азия mm -hmm. а, и на части от Южна Америка, но пък а, така, благоприятства положителното развитие в по-северните части на, на, така, на Северна Америка и на, и на Европа, където там пък е ефектът е обратен, нали, че води до повишаване на GDP, но пък глобалният ефект а, като цяло е негативен. Или, защото локално може да, да, mm -hmm. да, подобрява някакви условия економически, климатични и прочее, но пък глобално ам, така се отразява доста негативно. Всъщност има е тук, тъкно, това, търсих, има така проекция, че а, така щетите нанесени от Алнино само в рамките на този век ще достигнат 84 трилиона долара за, в рамките на 100 години е това, а, което пък е около 1% от глобалния GDP, който се очаква да така, се акумулира в рамките на, те, на, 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 на това столетие. А, така че това не е нещо абстрактно, което нали, просто стопля времето или такова. То директно се отразява върху социалното економическо развитие и така и социално-економически живот на, на, много хора по света. И няма бягане. няма бягане, да, няма какво да го направиш. А както ти каза, доста диспропорционално засяга и различните социални групи. Предимно бедните, разбира се. Със бедните да. стават по-бедни. Yeah. На богатите, колко им влияе. Yeah, Еми, аз ли чуде, американците най-накрая включат тия машини за климатичен въпрос, да, този... които всички знаем, пак някакси се престори, че харп не сме. Не знам, явно е, го ремонтират в момента някаква профилактика като топлата вода, da, която ще да. се случва в всеки момент. Макар че. Не момент. Е точно така, да. да, да Никола yeah. се е пред, предстоят <laughs> по още по-приятни вечери. <laughs> Знойни. Да. Знойни. Знойни. вече. Защото чай, че как прозвуча, не живеем заедно, не се путим заедно на дивана с Никола. Но да. да, ще е много приятно. Да, приятно спиране на водата на всички. Още един от ефектите е от Елниньо, който не споменахме, е факта, че затоплянето на повърхностните слоеве на водата нарушава така наречения температурен конвейер, при който а студената вода, която е по-богата на хранителни а, вещества, идваща от дълбините на океаните, а, периодично излиза на повърхността и носи хранителни вещества, с които могат, съответно, организмите, продуценти, това е фитопланктона, mm -hmm. тези малки същества, които фотосинтезират и са основата на океанските хранителни вериги, те могат да се хранят с тези неща и съответно да подхрамват допълнително а, екосистемите. Когато обаче горния слой е много по-горещ, то конверс спира. Yeah. И, и сега очакваме да е много по-горещо. Ами много по-горещо ще бъде и това със сигурност ще доведе до промени и, и доста ще засегне общности, които се изхранват с риболов, защото ще намали популациите на рибите, тъй или иначе Супер. които са силно засегнати Много от цялската дейност. Не, не. Да. А, за колар... а, за коларовите. Не коларовите, кораловите рифове също има известни да. ефекти: избелване и какво се получаваше там при по-висока средна температура. Най-вече избелването, което в последствие може да е последвано и от масови измирания. Такива неща наблюдавахме няколко пъти през последните няколко години. Най-вероятно с това затопляне, което очакваме, и от до година, тези ефекти може да са още по-силно изявени. Но това е нищо в сравнение с нещо, което учените смятат, че ни очаква в следващите десетилетия. Според ново изследване научно сочи, че до 2100 година, т.е. до началото на 22 век, постепените изменения в температурите и валежите, които наблюдаваме прогресивните изменения, ще променят кардинално картата на климатичните пояси такива, каквито ги познаваме в, а, от както те са дефинирани в края на 19 век, и те ще станат доста различни. Иначе казано, според доклада на учените от Университета в Вирджиния, 38-40% от площите на Земята, 38-40% от е сушата, да. почти половината, ще са вече в различна климатична зона Петко. От тази, която се намират в момента, като някои модели сочат, че дори до 50% от площите могат да бъдат засегнати. А, тропическите зони, например, ще се разширят от 23%, каквито са сега, до 25% от площа на земята, а пък сухите пояси, където са разположени повечето пустини, ще се увеличат от 31% на 34%. Сега изразено в проценти. Това нищо не говори на хората и не звучи като нещо съществено и голямо, но това представлява. Около 5 милиона квадратни километра от сушата, които след тези промени ще станат абсолютно безплодни и няма да могат да бъдат използвани за земеделие. Това драстично ще промени, разбира се, начин. 5 по милиона който... това са 50 българи. Да. Правилно ли го сметнах? Май да? Нещо такова. Нещо такова, точно така. И съответно това ще повлияе много жестоко на начина по който произвеждаме храна. Маларията и други тропически заболявания ще започнат да настъпват и да разширяват реалите си, като ще започнат да стават ежедневие в зони, които в момента те не се срещат. Mm. А, ние, между другото, сме доста близко до такива зони, така че а, със сигурност а, ние ще сме засегнати от това. Като най-драматичните промени обаче ще са в полярните зони. В началото на 20 век полярните зони на планетата ни покриват около 8% от сушата. В наши дни този процент се е смалил до 6,5% и като предстои тази тенденция в следващите десетилетия да се засилва. Горките, бели мечки, пингвини и така нататък обитатели на а, полярните зони в. А, близо до двата полюса. Иначе промените в климатичните зони ще са особени видими в централните и северните райони, в умерения климат. А, особено в Европа. Като според учените, климатът ще се промени кардинално на почти 90% от територията. Ще има изместване на с поне, Южна една, поне една зона. Точно така особено в Южна Европа и в Северна Америка също, обаче там процента около 66% от територията на Северна Америка ще бъде засегната от тези промени, като промените описани от, климат, от учените са само а... Една от възможните опции, тъй като до голяма степен симулирането на всички променливи, които отговарят за формирането на климата, е много-много трудно. Като, например, валежите са доста трудни за, за предвиждане и за симулиране в различни модели, докато чистите температурни промени са доста по-лесни. Тоест, в момента това е един от добрите сценарии. Има и лоши. Има и е доста по-песимистични от тези. А, така че хората, които си падат по нашинския климат и им е харесва до сега, може би, е време да помислят за евентуално изнасяне, така малко по-на север, hmm. за да си гарантират, че ще получават нещо подобно на това, което са свикнали от деца тук. Иначе, изследването надгражда а, предишно изследване от 2015 година, когато поред тогашните модели които се а, основават на данни събрани до 2010 година, едва 5,7% от сушата на Земята ще се а, измести в по-топла и суха климатична зона, в сравнение с тези, които са формирани през 1000, около 50-те години на, 18, на 19 век. А, сега. Сегашните модели очевидно са доста по-песимистични. Ясно обаче, че ако не се вземат сериозни мерки за намаляване на въглеродните емисии, съответно, скоростта на тези климатични промени ще се увеличава главоно и вече ще става трудно от една страна на учените да преценят какви ще бъдат последствията, а от друга страна и на нас, нормалните хора, да се адаптираме към скоростта на тези промени. Така че, хубаво е да мислим. Хубаво е да мислим за тези неща във време, а не да се хващаме за главата в последствие М. и всички да искат да ходят в Норвегия. Добре, айде да се нарисуваме една картинка за България набързо сега. Как би изглеждала България, Никола? Еми нещо доста по-близко до Гърция. Гърция ще настъпва на север, без да е необходимо да използва армиите си. И Гърция и Турция, значи, представи си. А за Гърция какво е характерно? Много по-сухо. Виждаме, че тя в момента гори. Цялата... Съково сухо, сухо-горещо, да, тези характерни а, сезонни пожари и такива екстремни явления ще случват се случват все по-често и ще настъпват насам. Това, което сме свикнали за нашите планини да бъдат тучни, богати на вода и така нататък това постепенно ще почне да се променя. Те ще малко по-сухи, прогресивно по-сухи, със сигурност ще се загубят всички видове. А, такива снежници, ледници, които сме свикнали да виждаме. Райското пръскало вероятно ще може да се вижда само в а, а, пролетните периоди, когато съответно се топят снеговете и много бързо след това вече няма да го има. Нали, това са просто някакви прогнози, които правя. Вероятно някои места като Рила, която е доста богата на води ще бъдат доста по-слабо засегната, но да кажем Пирени родопите ще станат все по-сухи, все по-трънливи, ще започнат да приличат на Пинтос и на други такива а, планини в Кърция. А пък климата, а, все по-на север, в, в Южна България, ще започва да наподобява по-скоро средиземно-континенталния, отколкото. Ще гледаме маслини и портокали. Да. А а не, и... не така, как, така, като казваш, не звучи лошо. Абе, ама... звучи си лошо. Mm -hmm. Звучи си лошо. Бил съм в Атина в, през лятото и не, не искам София да е като Атина през лятото. Това е непоносимо просто. <laughs> Ами да, ами хубаво е, че се събира данни, да нови моделите да станат а, така малко, малко по-точни, за да си разясниме картинката и да поплашваме хората с още по-конкретни конкретни сценарии. Което не е нашата цел, всъщност, да ги плашим, ако трябва да сме честни. Просто трябва да бъдем реалисти. А, това до голяма степен ние помагаме на тия процеси. Те доколко са естествени, доколко не са естествени, е въпрос на дискусия между учените, но вече абсолютно, абсолютно неоспорим е факта, че ние Многократно сме ускорили този процес, с което фактически се предсакваме сами. Защото да. ние имаме някакъв лимит на способността ни да реагираме на тия неща. А, така че все повече усилия, според мен, трябва да се хвърлят не само в посока на това да ви обвиняваме хората и да се опитваме да минимизираме ефектите, ами трябва да хвърляме повече усилия и да се адаптираме. В смисъл, да, да променяме начина си на живот, така че да. Да, то вече не се говори за. Така борба с климатичните промени за адаптация. Да, между другото. Защото това вече е неизбежно да се случат а... някакви промени. Абсурдният просто... абсурдния факт е, че редица учени, които буквално изтрещели преди 10 години, ни предупреждаваха хора, трябва да се осъзнаем, трябва да спрем това нещо, да ограничим промените до градуси половина. Нали? Подписваха mm. се с погодби, правеха се гигантски конференции, Париж, Монреал и така нататък. Но в крайна сметка това, което се случва в момента, според последните данни на същите тези учени, които вече са се примирили, те твърдят, че вероятността в следващите 5-10 години да е минен тази граница от градус и половина, е минала 50%. Така да. че. А, и тук не трябва да забравяме, нали? Сега алармизъм хубаво, но hmm. нали, не трябва да забравяме, че всъщност има решение на проблема, има надежда за проблема, нали? Защото тук често пъти ефектът е ми какво? Ами, си стоиме вече на ни добър, сме да без кого, ние сме няма какво. Ние сме безсилни. Това yeah. абсолютно не е вярно. Тук не говорим само за индивидуалните усилия, за колективните, междуправителствени спогодби, спогодби както ти каза. Аз вярвам, че човечеството, ако се хване колективно, може да свърши, да е свърши тая работа. Въпросът си пренастроен приоритетите. Междувременно между време, но има много а, така, хора и бизнеси, които вече предприемат тия мерки. Глей, къв, къв, смут транзишън направих. Mm -hmm. Никола, една така компания, безспорно, е и Етел, партньорите ни в този месец It's not. Екологията. Mm -hmm. а, те не просто ни подкрепят, работят и по дългосрочна стратегия за устойчиво развитие, Никола. Усилията на компанията в посока Грижа за планетата наскоро им спечелиха забележи първо място в конкурса най-зелените компании в България. А, те последователно работят за намаляване на въглеродния си отпечатък, подкрепят кръговата економика и рециклирането на електронни отпадъци, а, освен това, припознават и каузи като рацио, които се стараят да говорят за еко въпросите ясно и достъпно, както само ти Никола. Можеш. Okay. Може да видите повече за тяхната стратегия за устойчиво развитие от линка в описанието. К'во друго, Никола, искаме да кажем? Ами... Това, 5... това, това, ще, това ще кажа ти да го кажеш. Ами, I mean, uh, след като имахме леки драми, се оказа, че сме послънчасали в миналия епизод. Yeah. А, вече очевидно, че след толкова епизоди имаме нужда и ние от малко почивка, mm -hmm. да се покротнем, както и предполагам, доста от вас в момента ни слушат на морето. А, ако смятате, че това е справедливо, лъжете се жестоко и ние искаме да ходим там. А, и, съответно, планираме да излезем в една, смятам, добре заслужена отпуска, ако вие не смятате така. Сори, но излизаме в отпуска. <сък> като това по същество представлява и последният ни епизод от този летен сезон. Ще ни видите отново през. ще ни чуете, видите, в зависимост как ни консумирате през септември месец. А за да не свършваме с а, такива мрачни прогнози, остатък от епизода съм го. Си го, аз да не казвам какво си го, Никола, защото все си правил неща в този епизод. В Малко съм го разнообразил. Така, посветил съм го на една от любимите ми теми и това са особеностите на животинските организми, с които споделяме тази планета. Която... Да, много специфични особености, Никола. Е, да. Разбира се, в смисъл, животните са си животни, всяко си има свои специфични качества, а пък дори на него бяхме посветили поне два, да, да. поне две събития от редовната ни програма, но тук сега Малко ще се концентрирам. Може ли аз да го кажа за главата? Да, в смисъл, от, от, от всичките невероятни неща, на които еволюцията е способна Никола, какви ли не неща сме срещали като адаптации, като механизми, с които съществата опитват да реализират си си, да, да намерят място си в природата? За неща. Да. Бръмбара, който може да пие вода през задника си Никола, е някакси смисъл, Това е, това е висшето постижение на еволюцията. Който е бръмбар, който може да пие вода през задника си Никола и Знам, имаме, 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 ще имаме и снимка на задника на бръмбара. Разбира се, разбира се, ще имаме всичко, ще видим всички дълбоки детайли на този бръмбар. Но конкретно, за да не си го представят хората, че използват задника си за сламка, не е точно така, не протича така нещата. Те по-скоро поемат част от влагата във въздуха, използвайки своя ректум. Сега, това не е толкова необичайно, защото по същество ролята на крайните участъци на храносмилателния тракт при повечето животни е именно така, да абсорбират влагата от изпражнение за да някак губят животните. <съща> Такава е в ролята и на, нашите, на нашото дебело черво. А, значи ние пием вода през задните сили. Не точно обаче по същия начин <съща> и със сигурност не от най-крайните участъци на, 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 на нашето черво. А, та освен специализирания си ректум, въпросните бръмбари им помагат и специализираната им отделителна система, която е съставена от така наречените малпигеви тръбички. Те нямат бъбреци в истинския смисъл на думата, а имат множество малки бъбречета, които са такива тръбички, които се отварят <към> глухо в тялото и се отварят на повърхността на кожата, където те изхвърлят отпадни вещества и соли, които не са им нужди. А да, някои бръмбари, както вероятно доста хора са забелязали, могат да прекарат целия си живот без да пинат и въобще да лизнат вода. Сега ти ще кажеш, къде си го забелязвал пък това нещо? Кой гледа толкова задълбочено бръмбарите? Ами всеки домакин или домакиня, които uh, обичат да готвят, със ужас са обръщали внимание, че някои бръмбари по този начин, това, тези адаптации им позволяват да преживяват в най-сухите местообитания, като например съда с брашно в къщата ни. Хм. Виждал си, там понякога тръгваш да гребваш с лъжицата и вътре бръмбърчета. Ужас, Това трагедия. Това никога не ми се е, случвало, не ти но... Ли се е случва, но... Не се случва. Има, има, го. Това, mm -hmm. те, бръмбарите си позволяват подобно нещо, като просто извличат и последната капка вода от изпражненията си и по този начин могат буквално да живеят без да пият вода и в най-сухите места. А те не абсорбират в този смисъл от, от, от средата. В смисъл абсорбират от средата. В смисъл не може да си сложа айфона като го намокрят в купа с бранбарите да ми попият влагата. Не е най-доброто най решение. Да. А, знаем за тази способност поне от век Интересна истината, но механизмите не бяха ясни, Тоест сега учените от университета в Единбург и Гласгол са се концентрирали в това да разяснят какви са точно приспособленията за извличане и рециклиране на вода на един конкретен бръмбър и това е червения брашнен бръмбър или триболиум кастрен... кастане... каст... кастанеум. Като те използват базата данни биталатлас, която всъщност съдържа последователности РНК, РНК последователности, което ни показва какви гени се експресират в различните органи на животното, в различните стадии от неговото развитие и там те са идентифицирали един конкретен ген, който се нарича NHA1, който се оказва критичен за този процес. Същност, друг протеин, който пък се нарича тип топ, той контролира. Той е като експресионен фактор, транскрипционен фактор, той контролира количеството на този първия ген NH-1 и производството на специфичен вид клетки, които се наричат лептофрагмални клетки, които се а, наблюдават особено в ректалния комплекс на бръмба, т.е. в неговия задник, в неговия анус. Като само там се произвежда въпросният то първи ген, който ти казах, че е критичен за тази способност. И съответно тези клетки и, и тези два гена са критични за способността на Бръмбара да излича вода с газа си. А, ако мога така да се изразя най-добре. можеш Цветуш... и вече го направи. Николай. Когато а, учените, разбира се, ние сме. Учените са доста гадни хора, гледано чисто обективно, защото за да разберат дали нещо е така най-уместният според тях начин, според други несправедлив, е да го прецакат и да видят какво ще стане. Mm. И всъщност това са нещо, което са направили. Те са блокирали гена за този първият ген, NHA1 в лаборатория и съответно това, което станови, че бръмбарите с блокиран ген губили много повече вода, с изпражненията си, вече не може ли да оцеляват при толкова сухи условия, трябва да пият повече вода. Съответно, ученици са открили, че при суша тялото на бръмбара експресира много по-високо количество от този ген, което води до повишаване на количеството на лептофрагмалните клетки в ануса му, а пък тези лептофрагмални клетки напомпват соли в малпигевите тръбички, тук изляхме супер много а, термини, но условно казано, напомпват се огромно количество соли и солите, понеже знаеш дифузия, а, винаги водата се движи по посока на, на по-високата концентрация на соли. И затова а, водата, която е иначе в а, изпражненията, вместо да се отдели с тях, Влиза там, където са солите, където пък има други клетки, които абсорбират водата и я вкарват отново в организма, за да може тя да бъде рециклирана. Практическа роля каква има? От това, че знаем този Бръмбър, какви странни навици има. Ами може по този начин да се раз... разработват селективни методи за борба с видове вредители по нашите храни. А, идеята е да се намали прахосването на храна. Например, на места, където се съхраняват големи количества бършно, силузи и така нататък, да се поставят а, такива инхибитори, които да не поразяват други видове. В смисъл, тук не говорим за пестициди mm -hmm. а, и всъщност и са без опасност за хората, защото ние нямаме такива лептофрагменти. Мални клетки, за нас не е чак толкова критично важно, а може би можем да го видим в бъдеще, като някаква добавка към брашното, което никога да не фаща гъгрици. Хм. Аз си представям по-скоро във връзка с предната ни новина, че явно ще живеем в света на лудия Макс, така или иначе. Водата ще е дефицитна, може, да може да се сплайснаме и ние да можем да сервираме вода през задника. А, това би било, това би било великолепно. Не, не, да, страхотна не си страхотна идея. бях светил, между другото. Това е да. страхотна идея. Представи си как е ни, конкретен един такъв специализиран вид хора, пустинни хора, които да Точно. се а, обособят с такива генетични изменения, Но, които доброволно са си направили, за да могат да живеят в Аз бих си го направил. Не от бандите, които върлуват че да. в, беззаконието на умерените географски Точно. ширини. И аз бих си го направил. Абсорбирам джин тоник за... Добре, стига за тая тема. Хубаво. Значи, те са... Поне бръмбърчета са много симпатични, Никола, обаче морската краставица е потрясаващо грозно нещо. А, и... <laughs> не. Идеята, че има странен орган, който излиза от Аноса, със сигурност не, не... не допринася за, за, за външния ня... вид и за това как я виждам. За нейния образ пред това е публиката много грозно нещо. Е... <laughs> морската краставица Не, даже съвсем наскоро бях в в Лисабон, я видяхме в аквариум. В аквариум. Mm -hmm. Да, и не. Та има много видове. Няма нужда да, да се това, да. Общото между тях е, че на нищо не прилича. <сък> Нито е една от тях. Смисъл на, yeah. Нещо между. Тя не е случайно наречена морска краставица, защото до някаква степен подобява на Корнишон, mm -hmm. но е и доста прилича на Охлюв. И... Братително. Дебело слизащо същество, което се движи бавно по дъното обикновено. И това, че се движи бавно, обаче го прави лесна плячка за хищници. То е така доста сочно. Нещо, което вероятно всеки хищник би хапнал mm -hmm. с голямо удоволствие. Но при най-леката провокация тези животни имат невероятна а, защитна стратегия. Забележи петко, те пробиват <coughs> дупка. В собственото си черво, откъдето отделят финни лепкави нишки, с които те се защитават. Това е всъщност а, един своеобразен защитен орган, който излиза през аноса им, за да посрещне всеки враг. Сега, а, много е забавен начинът, по който учените го наричат. Те наричат процеса Stress-Induced Butt Vomiting. <laughs> значи, казвам го специално на английски, аз ще го преведа и сега. Нали? Това е индуцирано от стрес повръщане през задника. Да. Това е такъв процес. Учените, знаеш, не са много mm -hmm. изобретателни в начина, по който ги наричат тия неща. Така, звучи отвратително цялото нещо, но всъщност върши чудесна работа за всяка морска краставица, защото този подход може да доведе до оплитане и тотално да неутрализира различни видове хищници. Това дори си има и собствен термин. Въпросният орган се нарича кювериев орган, за е описан през далечната 1831 година, забележи като той се състои от стотици тръбички, които плуват свободно в телесната празнина на животното и са закачени за дихателният орган на морската краставица. За изненада на всички хора, тези животни дишат през гъза си. Mm -hmm. а, интересното е, че Органът се задейства само когато хищник приложи сериозна физическа сила върху а, животното, върху морската краставицата, като учени по време на експерименти са разкрили молекулярния механизъм, който задейства органа, а, като например а, животното, когато, а, когато го пипат, натискат леко или го набождат с игла, това задейства органа сравнително леко. А, но, а, примерно, лек натиск, само леко докосване не го задейства, докато ако я е натисне силно, това да. изцвъртва. Защото е висока цената да произведеш всичко това. Точно така. Но учените са извършили, искали са да, да се задълбочат повече, да разберат какво точно представлява този орган. За цълта те са извършили сложен генетичен анализ и са установили, че мембраните на тези тръбички са направени от дълги протеинови нишки, които са доста подобни по структура. На коприната при мрежите на паяци и различни насекоми. Айде, фабрика за бъдвонец. Ами... Ще правим дрехи от бъдвонец. Но, но, но виждаме тук една конвергенция, която може би, така да се каже, предшествениците и на краставиците, и на насекомите са имали този първичен протеин, който е използван за защита в дълбока древност. Сега. А, те са доста подобни по механични качества, но са много различни по аминокиселинов състав, така че е възможно тези неща да са възникнали абсолютно независимо едно от друго. Сега, веднъж активиран органа излиза през задника на морската краставица, напомпа се с вода и рязко увеличава размера си 20 пъти, става почти колкото самата краставица, а, като нишките мигновено залепват за всеки нападател, най-често това са раци или други а, видове безгръбначни, и се оплита около тях, като това води до тоталното им обездвижване, те не могат да се движат, понякога не могат и да дишат и води понякога до смъртта на хищника. Тоест краставицата, защитавайки се, може да убие своят нападател. Лепкавите протеини имат а, така структура, която учените определят като много подобна на тези при амилоидните плаки при заболяването на Алцхаймер около невроните в мозъка ни. А, тоест те са много, много стабилни използват си от други морски организми. Например, морските жълъди пък ги използват за адхезив, т.е. използват ги за лепило, с което се залепват за различни субстрати, като камъни, други миди или кораби. Да. Ще виждали морски жълъди? <към> те са много мощно прикрепени за някакви субстрати и не могат да бъдат отделени от тях. А след използване, защото това, което попита, нали, защо морската краставица не го изплюва този това а, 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 анално оръжие, брутално анално оръжие, можем да го наречем. Ами, а, защото. Както каза и ти, това и коства доста. Съответно, след използване, морската краставица се налага да ампутира органи си, да го отдели, подобно на парашут, парашутист просто го изоставя. След което а, грозното животно проползява някъде в а, дън земя или дън вода в случая и се скрива за продължително време, като за, в следващите две седмици. Отделя голяма част от енергията на своя метаболизъм, за да изгради нов такъв орган, след което да, отново излиза да. вече, като е по-безопасно. Сега генетичният анализ също показва, че морските краставици са се отделили от морските таралежи, които са също доста недолюбвани създания, особено по mm. гръцкия бряг. Всеки, който е скачал и е правил бомба и се е набождал газ на, на морските таралежи, знае колко неприятно създание. Но те са доста близки роднини. А, но а, въпреки това те се отделили едно от друго а, близки роднини, но се оказва, че не са много близки, защото се отделили преди почти 500 милиона години едни от други и съответно поради тази причина според учените морските краставици нямат чипове, просто защото техният защитен орган е точно толкова ефективен, ако не е по-ефективен yeah. от чиповете на морските краставици. Виждам, Никола, че в едни от по-странните системи, които наблюдаваме в живия свят и от по-интересните такива, обикновено служат или за самозащита, или за размножаване. Та, докато, докато говориш и докато гледам следващите две, следващата новина, а, и се сетих за нещо, което чудесно може да комбинира и двете. Aha. гледах едно клипче на някакъв пич, който го нападат някакви, някакви, там други, други пичове. Ситуацията е късно през нощта. Mm -hmm. Някои вагабонти там, ще го бият и така нататък. Пича съответно се чури какво да прави. И според мен постъпва много хитро. А, директно си сваля гащите и тръгва да тича към тях. <laughs> смисъл е така, нали? Цак, изненадваща, се. Изненадваща реакция. А, така, съблече се и тръгна към тях, нали? Хайде, да бе, пичо, нали, Хай да, да се тако. И ти се сещаш, нали, че, нали, това какъв, какъв психологически да. ефект има върху нападател. Първо никой не иска пипа гол човек, mm -hmm. нали? Или да, дали mm -hmm. се занимава с, с него. Подейства, подейства изключително ефективно. Това така, че да не репеленц, ми се налага... Репелент срещу хулигани. Да, да не ми се налага, нали, Никола, но явно, че нали, голотата има, има, има един такъв ефект. това е във връзка с следващата новина, между другото, Никола, че Уса се предпазва от нападение с помощта на пениса си. Точно за това си мислех и аз. Как мога да впрегна собствения си пенис за самозащита, ако някой ден ми се наложи? Uh, и освен просто, uh, просто б... да го покаже, yeah. <сък> не съм сигурен каква друга полза би имал от него. Но този, път да видим какъв е този Този, този епизод добива някакви невероятни мощави. Аз масштаби. съм сигурен, че нашите приятели от ще са изключително доволни, че се да в uh, тая компания. Uh, ужас, yeah. да. Но uh, да, в случая говорим за едно наистина сериозно научно изследване, което е извършено от японски учени от университета в Кобе като те са провели изследвания върху един конкретен японски вид оса, която се казва Anterinchium uh, gibiforums, така и е латинското наименувание, не се среща по нашите географски ширини. Uh, какво, първо да кажем някои думи за осите. Те са част от сипокрилите насекоми, наред с uh, техните посестрими пчелите и мравките. Uh, интересното е, че uh, при, и, и при осите, и при пчелите, Женските са тези, които разполагат обикновено с специализиран защитен орган жило, което добре и болезнено познаваме всички от нас. Въпросното жило съдържа отровна, свързано е с отровна железа, и то представлява по същество видоизменено яйце полагало, това е. Принцип, при някои други насекоми, те имат такова яйце полагал, Представлява един орган, подобен на тръбичка в долната част на тялото на женските организми. Например, шторците и штурците го имат и изкакалците. с помощта на този орган животното може да постави яйцата си. Под повърхността на почвата, да я пробие и отдолу, където е по-влажно и не е толкова горещо, може да постави яйцаци, където, е оптимал, където, е оптимал, yeah. където са оптимални условия. Сега, при ципокритите насекоми няма нужда от яйцеполагало и той е добило нова функция, превърнало се в защитен орган. Обаче, при повечето там осипчели, мъжките нямат, нямат жило, даже колкото знам, при всички. Си покрили като уси и пчели, нямат мъжките въпросното жило, Просто защото, както казах, яйце е структура, която е характерна само за женските организми. Тоест, мъжките те изобщо в програмата, в генетичната им програма не могат да произведат жило, защото не могат да правят да. яйцеполагало. И съответно, това прави мъжките пчели до голяма степен доста безпомощни и много често се смятат и за безобидни, но явно. Това не винаги е така. Сега, учените са забелязали нещо доста странно. Оказва се, че мъжките оси от този вид причиняват доста болезнени ожилвания, забележи с генитални шипчета от двете страни на пениса си, от двете страни на половия си орган. Като има, Точно така. Има две характерни шипчета, uh. с които изглеждат ужасяващо, да, трябва да кажем. Тези шипчета ги има. И в а, други видове а, си покрили и често биват наричани псевдожило, а, като такива израстъци обикновено помагат на някои видове да задържат женската прикопулация. Сега, обаче, при тази вито вид са нещата не са така. Това са си откровени. Оръжия петко, защото какво са направили учените? Те са решили да разберат тези псевдожила как работят и съответно какво са направили. Хванали са жаби от различни видове. Използвали са 17 дървесни жаби, като по-отделно на всяка жаба, която се поставя в отделен контейнер и дават по една мъжка оса. Пускат я вътре при жабата. И какво става? 35,3%, т.е. една трета от жабите изобщо са отказали да се занимават с усата, и тя е избягала. Хм, те си я познават. Най-често са се сблъскали да. с нея преди това, или пък при опита си да я погълнат, са се срещнали с болката хм. и агонията, която следва при такива а, ожилвания от, от пениса на въпросната уса. Сега 17 други жаби са използвали, други, не от същите, да приемем, че тези вече са стресирани не искат да имат нищо общо с тази оса, взимат да други 17 жаби и всъщност на мъжката оса им махат пениса, я фърлят вътре. Абсолютно всички жаби доволно са похапнали осата. Тоест очевидно това е проблема, това е нещото, което спира жабите да изядат въпросната оса. А на други пък 17 жаби им дават женска оса и почти, почти никой, едва половината изобщо са направили опит да атакуват въпросното насекомо, и нито една не е била изядена от жаба. А учените смятат, че както и при хората, и при тези оси, женските индивиди са дори още по-страшни. Сега, вид блатна жаба обаче. Тук говорихме до тук за дървесни жаби, но един конкретен вид блатна жаба, който учените са тествали е изяждала всичко. Просто да. на нея нищо не ни пука, според учените не се знае точно каква е адаптацията, дали има някакъв антитоксин или пък просто е по-твърдо непце или като цяло просто по-низка чувствителност на болка, но блатните жаби са ние покъло и са си ги изяждали. Сега, вероятно, го има и при други видове, а, ципокрили покрили с така нареченото псевдожило, но бих искал да ти прочета един цитат от статията по начина, който са я написали, просто защото много ми хареса. Та цитирам. Въпросното откритие подчертава важността на използване на мъжкия пол, в орган като средство за защита от нападатели и екологичната роля на пенисът при животните.

Може да се изразиш по-добре? -по не, и, и, и освен да се съглася с, с, с това твърдение Никола, в смисъл, както го каза, аз абсолютно ще си го разпознах. Добре, айде, стигаме. Стига, че говориме страшни глупости. Майчице мила. Добре, продължаваме в, в Животинския свят, Никола. Аз като да. прочетах следващата статия, се сетих за един сенатор-републиканец, който по време на ожесточените дебати за това, а, иначе очевидно нещо, трябва ли а, нали да... Сега няма да го засягам тая тема. Принцип, нали, но трябва ли на жените да се разреши да разполагат собственото си тяло и да правят каквото те преценят, когато и както преценят? По време на един от дебатите той а, беше изтъкнал, иначе, абсурдната теза, че а, жените разполагат с естествен механизъм, при който могат да блокират бременността, ако, те са, нали, ако, ако, ако има проявено насилие и те не желаят, всъщност, нали, да, да запременят, а, което Никола, мисля, че с силата, няма. С силата на волята. Точно така. Мисля, мисля че Никола, дори и ти, а, нали, не е необходимо да, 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 да го казваш. Това нещо, Та, този невероятен олигофрен, мисля, че продължава да работи в американската легислатура, но във всеки случай, явно, че такъв механизъм всъщност съществува в природата, но той не е при хората. Да. Тук ще си говорим за едни доста симпатични същества, чието име а, не говори за това, че те, те са симпатични. Това става дума за гигантските африкански плъхове. Да. Колко да е симпатичен <laughs> гигантски Африкан, чакай да го видя, тук, има снимки сега. А, а, това да. е вид, латинското именование Крицетомис gambianus. Те са много а, да. много, много готини, според мен е доста по-готини от типичните европейски и американски плъхове, които сме свикнали да виждаме. Те са и много умни в интерес на истината, освен че са доста сладки, толкова умни, че всъщност се използват от. дресират се тези животни да извършват работа. Подобно на охранителни кучета или кучетата по летищата, като а, дори има страхотен експеримент, за който ще дадем повече данни, а, при които тренират тези животни да носят раница, можеш в момента ти да видиш как изглежда такова животно, hmm. на което са е прикачена специална раница с сензори, а, тази, с помощта на тази раница и с помощта на изключително чувствително си обоняние, въпросните животни са тренирани да намират противопехотни мини. В райони, където са изоставени такива мини, съответно представляват сериозна опасност за населението. Има буквално десетки милиони такива мини, разхвърлени на различни места по света и всяка година те причиняват а, редица усъкътявания, особено на деца. А, дали не са се сети в контрафназивата да справят? Със ами, сигурност още не се използват там такива <сължат> плъхове, а, но също така, те могат да надушват а, туберкулоза, могат да помагат при борбата с браконьри и дори да спасяват хора при бедствия. Като въпросните раници са точно с тази цел, раниците са оборудвани с а, миниатюрна камера. И съответно пъховете, които могат да се промъкват през тънки процепи, а, могат да достигнат до хора, примерно при срутени сгради, следствие на земетресения или пък срутвания в мини и така нататък и да осигуряват жива връзка с а, пострадалите. Гледайте. А, та, обаче, не за тези техни способности ще си говорим днес, а за това, че тези гризачи, за разлика от повечето гризачи, които сме свикнали, да се размножават буквално експлозивно и неконтролирано, тези гигантски африкански пухове се размножават доста, доста по-трудно. Оказва се, че дългите почти метър животни, метър смяти и от върха на опашката до носа. Uh, не са никак толкова близки до пъховете, които познаваме чисто еволюционно, макар че ги наричаме такива, защото приличат до някаква степен. Uh, те живеят по 8 години, доста повече от средностатистическия пъх, който е горе-долу между 1 и 2. Uh, като някои женски стават фертилни чак на четвъртата година. Забележи и на половината от живота си, започват да, да имат способност да, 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 да раждат малки. И се размножават повечето само веднъж. Един хм. път през живота си. Това защо е много е интересно. Учените са установили, че при определени ситуации тези животни могат да затварят вагените си в буквалния смисъл на думата, блокирайки достъп на сперматозоидите и блокирайки способността за образуване на ембриони. А, такива индивиди съответно имат и много по-малка матка, която не е способна да, да поддържа бременност. И дори състава на орината им е различен от този при нормалните активно размножаващи се животни. Като учените съответно са наблюдавали, за да установят тези ефекти, 51, 51 женски а, африкански плъха, от които 17 от животните се трансформирали в това състояние, като някои от тях дори са повече от веднъж се трансформирали. А та, когато някоя от активно размножаващите се женски умре от старост, това е много питен факт, Вагените на 7 други женски мигновено са отваряли. Така че тук явно има някакъв тип социално общуване, mm. химически принцип, при което а, се поддържа някакво минимално ниво на размножаващите се женски вътре в групата. Физиологично и морфологично затваряне на непротивните органи е много необичайно при бозайниците, като Учените не са установили нищо в средата, което да предизвиква въпросните неща. да кажем лишения, глад, липса на витамини, нищо от това не предизвиква въпросните, въпросното състояние, като според тях единственото и основно нещо, което ги предизвиква, това са социални промени. Тоест, женските, които а, отглеждат в момента малки или са бременни, по някакъв механи... химически начин потискат репродуктивните способности при другите женски, най-вероятно чрез отделяне на феромонни сигнали. И съответно, защо е това? Ами, оказа се, че нефертилните женски участват в отглеждането на малките на фертилните. Mm. Тоест правят с някакви детски градини, те повечето се вживяват на гледачки, с което а, значително супер. повишават шанса за оцеляване на тяхното поколение. Преди факта, че повечето женски се размножават само веднъж през живота си или няколко доста ограничен брой пъти, това се оказва жизнено важно. Също подобно нещо се наблюдава и при голите картически пъхове, известни като съблезаба наденица, където това са единственото колониално Единствения колониален бозайник, известен в природата. Колониален ще рече, че те образуват колонии, подобни на мравките от и пчелите, при които а, имаш кралица, която основно се размножава. Другите животни а, общо взето обслужват колонията без да се размножават. Това вече се знае на какво се дължи. Дължи се на специален хормон, който се отделя в изпражненията на кралицата, с помощта на което се намалява нивата на един от хормоните, пък в другите женски, така наречения елутенизиращ хормон и това им пречи да оволират и да бъдат пълноправни майки. Съответно, когато умре кралицата, отделянето на този хормон намалява и рано или късно една от поедрите женски а, започва, да, започва да развива овулация, съответно има възможност да, бъде, да се размножава и се превръща в новата кралица, съответно бързо потиска останалите кралици. Ако има някоя, която се развива, започва бой за нейното царство и така нататък. А, великолепно, Никола. Един от най-известните философски трактати, Никола, се казваше... Гледай се... Е, виж как тръгвам се правя на отворени, сега не може да се сетя за автора. Иначе се казваше какво е какво да си прилеп. Да. <сък> uh, what it's like to be a bat. Mm -hmm. Не знам дали ти си спомняш името на философа конкретно. Не си го спомня името на философа, но е доста така влиятелна творба това, защото е един от първите и един от най-задълбочени опити да се опитаме да вникнем в това, какво е да си друг вид, Точно какво така. е да си... и Изобщо способни ли сме да... Способни ли сме изобщо да, да се опитаме да вникнем Мисля, в че беше Питер Найджел... Ние много често, много често антропоморфизираме видовете, mm -hmm. животни, т.е. придаваме им човешки качества, при условие, че те не са хора и съответно няма как да ги имат, а... Да, сравнително доста по-рядко. Изобщо сме прибягвали към интелектуалното упражнение да направим обратното. Да, да, да. Нещо, което е, което е необходимо и често пъти изкушаващо, тъй като, както виждаме, някои, някои живи същества имат атрибути или разполагат с, а, така, с, с умения, които са завидни. Uh -huh. не, макар че колко са завидни, тук хората казват, внимавай, какво си пожелаеш. Никога преди с тебе бяхме разглеждали, а, бяхме си говорили за това, че змиите имат по два пениса. Това си го спомням много, много често и ясно. То това на мен ми провокира едни подобни спекулативни мисли. Какво ли би било? И според мен няма да е готино. А, нали? Но, а, да, смисъл, човек трябва да отдели 2-3 секунди, да си помисли преди да си каже, колко би било супер. Бъд, едва ли. А, всъщност, но се оказва, че това съвсем не е случайно, защото мъжките жми Зми, трябва да живеят с женските змии. се, какво се оказва Никола пък, че има при тях? Представи си да имаш два и двата са въоръжени с псевдожила. Ти ще го ползвам само с самозащита, <laughs> защото нали, то буквално ще си изгуби функцията на това нещо. Да. А, оказва се голяма изненада в изследването на влечуги а, е факта, че наскоро биолози от университета в Аделайде в Австралия Изследвайки змийските генитали чрез комбинация от а, макроскопски наблюдения, нали, чисто свързано с аутопсии на змии м и така нататък, и микрокомпютърна томография, а, чрез комбинация от тези методи те са установили, че всъщност женските зми имат два клитора. Както ти каза, ние отдавна знаем, че мъжките имат два пениса, съответно тези пениси се наричат хеми пениси. Mm. А, а, важно е да се каже, че мъжките животни използват само един по в, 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 време на размножаване, за да не си представяте някакви още по-извратени абсурдни неща. Поради някаква причина, обаче имат два. Но Много с... яко между другото, извинявай, че те прекъсвам Никола. Как... Знаем отдавна за двата пениса, защото нали, както, както при човешката медицина, да. нали, The Almighty Penis, нали? Знаем всичко за него. Нали? Фокус е такъв. И изведнъж, 100 години по-късно, осъзнаваме, че при имат клитор, нали? Същото нещо е при, измиите. Абсолютно. Нали, никой не, не, За какво да гледаме там сега? Нали? Абсолютно. А всъщност въпросните клитори а, формират една доста сериозна триъгълна структура с различен размери и форма при различните видове, т.е. тя може да бъде определена и като може да бъде използвана за определена на видовата принадлежност и така нататък, т.е. тя е важна от биологична гледна точка, но както и ти сам показа. Как ли пък сме го пропуснали това нещо? Ами, оказва се, че змийските клитори не излизат извън тялото, съответно не са толкова добре видими, нямат мускули, шипове, кукички, като пенисите при повечето влечуги и съответно поради тази причина най-вероятно учените не са им обърнали внимание. А, иначе те имат различни размери и устройство, но ето че хората, това учените, явно, че това е било последното нещо, което са търсили. Изобщо не ги е било грижа. А, иначе се оказва, че въпросните структури, новооткрити структури, са много богати на нервни окончания и доста добре кръвоснабдени, имат много кръвоносни съдове, имат също така и ерективни структури. А, като участват активно при секс, като преди са смятани за ароматни жлези. Представи си. Между другото, отново да пренасоча нашите слушатели, които само слушат, да дойдат в YouTube. Преди малко видяхме вагината на гигантски африкански плъх. Сега гледаме клитура на змия. Да, да. Днеска епизодът е такъв. Чудесно. <сълт> доста визуален. Извиняваме се на хората, които само ни слушат и не биха си пуснали YouTube за нищо на света. На вас пък оставям на богатото ви въображение да си представите. Иначе откритието е всъщност доста важно, защото показва, че змиите използват използват сензорната информация от въпросните органи, женските змии, а, при избора си на партньор, а не просто, че мъжкия улавя женската активно и се чертосва с нея. съответно, ми, хемиклиторите могат да играят роля и в стимулирането на овулацията. Дали, дали змията ще е достатъчно фертилна в съответния момент. А Също така, според тях, те може пък да изпращат и сигнали на сперматозоидите съхранени в яйцепроводите на змиите. Това е много характерно при голяма част от влечугите. А, могат, женските могат да съхраняват сперматозоидите след чифтосване в продължение на месеци и дори години. Години след това сперматозоидите си там като банка. Да. Като банка точно така. И те могат, в случай на нужда, да се вземат и да ги използват, за да се оплодят и да, да дадат някакво потомство. Mm -hmm. Което е много удобно, особено на места, където не се срещаш често с партньор. А по този начин можеш да си имаш за години напред. Mm -hmm. Измислила го е природата, нали? Има причина за това нещо. Та сега вече а, можем да потърсим реалната функция на тази структура, да сравним всички тези. А, Хипотези, да учените могат да се задълбочат над нещо, което отдавна, отдавна са пренебрегвали. И със сигурност пък е имало съществена роля в еволюцията и анатомията на конкретните видове. Хм. Крайно време, така Полвата, справедливост при змиите да възтържествува и в херпетологията. специален, много... специален поздрав отправям към тук към моите приятели херпетолози и специално Еми, Еми Вачева. Тя е превъзходен херпетолог, един от добрите ни херпетолози от Природонучния музей в София. А, сигурен съм, че на нея тази информация е била безкрайно интересна, О, а, но не да... съм сигурен доколко е била интересна за нашите слушатели. Не <laughs> знам, замислих се колко и яки хора работят всъщност в природно музей в, да. в София, човече. Просто, особено покрай нашия експеримент с това да правим изложба с препарати М -м. на последното рацио, срещах се с немалко малко от тях и съм изключително впечатлен от тяхната, а, не знам, младост. М -м? Знания, амбиции, да. колко са симпатични, колко са натъхани, много, много се готини. Да, така че ако не сте били скоро. Да, призоваваме ви да отидете в, природ, в природно научния музей. Иначе никога се пак да го вмета вчера, прочетах някаква статия, защото си говорихме тук за репродуктивни системи, сега ще ми седи дали го Таком че. Да, Петко. Жена, която родена през 97-ма година, ага. е родила дете, чието клетки всъщност са били нали, полова клетка, която е била замръзена през 97 година. Ага. Разбираш, и някакси излиза, така, че майка и дъщеря са едва ли не сега, родени заченати нали, там през една и съща година, но те в момента са майка и дъщеря. Попаднах на това, нали, че беше станало интересно. Не знам, що го споделих на, на, това е на края интересно. на този епизод. Да. Ами, добре, Никола, благодаря ти много, приятелю, за този, този фантастичен поход през гениталиите и таналните отверстия на най-различни живи същества. Приятели, на вас мога ви се струва това много произволно. Много а, така анекдотно, че тук се опитваме просто да ви забавляваме с някакви истории, но аз съм убеден, че а, всеки един от вас, следвайки тези малки примери в природата, може да извлече и по-голямото послание за това какво уникално нещо е еволюцията и да си помисли за собственото му място в нея. Обикновено извода е нали, незначителен съм Б. Нали, и тук пак ще. <сък> <се сък> да, тук подсказваш, ако случайно някакви хора стигнат до други. Да, <сък> да, да. В смисъл, аз вярвам, че имате достатъчно основания да плачете сами под душа всяка сутрин. А, сега ви потвърлям още едно ваше незначителна роля в битието и, вселената глупости. Добре, стига толкова, Нико. А, ами хубаво. Добре. Благодаря ти много, Никола, благодаря ви и на вас, приятели, че ни слушахте. Ако ви харесва това, което правим, аз съм убеден, че е така, защото вие сте много странни човешки същества, ако изобщо сте тук и се завръщате. Но ако пък за първ път слушате епизода и този точно конкретно епизод и се върнете отново, това също говори повече за, а, вас, като, а, като, за вас и за вашия характер, отколкото за нас. Ние сме си ясни. Но! За да продължи също този епизод е необходима вашата подкрепа, да разкажете за нас, да ни лайкнете, а, да ни подкрепите в, а, на сайта racio.bg е на клоначерта саппорт, но си купите готина книга. Ето и тук ми подадаха една много интересна за Джейн Гудол. Вярвам, че много хора, които са слушали този биологичен епизод, са запознати с фантастичната работа на тази изключителна жена. Никола искам да кажа страшна глупост в момента. Джейн Гудол почина, нали? Не Погребах жива. ли? А, ма, знаех си, че ще жива, е. Жива, май. Жива ли? Жива. Не съм аз мисля, че си замина съвсем наскоро. Както и да е, да, жената, която а, направи революция в разбирането ни за приматите а, и а, така, сътвори една изцяло нова парадигма, в която да мислим за нашия съвместен живот с тези изключителни същества и за това колко много всъщност си приличаме. А, така че, да, това е нашата препоръка от гледна точка на книги днес. Живее петко. Жива ли е? Жива, Жива и здрава да е още много-много дълго години. 89. Нямам срам. А, да, да, сайтът е сапорт или patreon.com. Разбира се, друг начин да ни подкрепите е като подкрепите нашите партньори и като разгледате нещата, които правят. Благодарности и отново на Етел, които ни подкрепяха в рамките на целия този еко-месец mm -hmm. и се надяваме да продължат да го правят и за напред. Това беше всичко от нас, приятели. До следващия път. Следващия път, който ще бъде, напомним отново, през септември, Дош, тъкай, си си... За нова отпуска Из... <поцълзи> заслужена отпуска. <поцълзи> А, много добре знаем, че не сте гледали всичките ни епизоди. Няма как да сте ги гледали всичките. Ако някой ги е гледал специално да пише, за да получи някаква награда от нас. Но сега е момента пък да се върнете на някои от нещата, които сте пропуснали. Да, така. Много от тях, според мен, ще продължат да бъдат актуални и да ви бъдат много интересни. Точно така, точно така, да. Или да обърнете внимание на някои от другите ни серии, като Интералия, Воксних или страхотните интервюта, които правим с интересни хора в сферата на науката, технологията и медицината. Точно така, И днес, па, понеже Явор Пачовски, вярвам, ще си свърши чудесна работа. Благодарности на нашия аудиоинженер и разбира се на човекът зад пулта, Жоро Батилов. Жоро, ти си машина. Мерси на всички и чао. До скоро и от мен.